за своите правдини. Македонците се борят за своите правдини. Ромене, време е да се концентрираме върху това, което ще ни предложат отборите, разбира се, с много странична информация, защото и за някои от по-младите ни зрители ще е интересно да чуят това, което ти имаш да кажеш за хора като сега отново рискуваме да пропуснем някого, но Пламен Николов, Илян Киряков, виждам, че започва, Ивайло Йорданов, Бончо Генчев, Христо Стоичков, Наско Сираков, Красимир Балъков, пропускаме ли някого? Дончо Донев е там, но е с Анцук, т.е. мисля, че ще е сред резервите. Отбора по пътя към Европейското Северна кралство. Македония, да, постигна. Да, действително, това са много силен период на този отбор. И именно Горан Пандев е един от тези, от моторите на този отбор, който се класира за първи път на голям форум. Освен това, Пандев, нека да видиме, и 1-0 за Северна Македония. Гостите ни изненадват. Пламен Николов не можа да отрази този удар и Северна Македония повежда в резултата. Христо Божинов е голмайстор за състава на Георгица Хаджиевски. Ще трябва да се прави обрат, ако, разбира се, нашите на всяка цена държат да стигнат до крайния успех. Станислав Ангелов реши да не прави дуспа тук срещу Христо Божинов, след като бе надигран в тази ситуация. Много елегантен, без завършващи удар, също така покрай плонжа на Николов. След първоначалния натиск на българския отбор в началото на второто полувреме, македонците постепенно взимат инициативата. А сега отново дуспа, отсъдена от Атанас Узунов. Много е точен Наско Узунов в отсъжданията си, категоричен. Нарушение имаше и гостите получават правото на 11 метров наказателен удар. Горан Пандев е за топката. Дали ще последва Мартин Камбуров? Фамозно изпълнение. Това не се спасява. Това не се спасява. Това, което казахме преди малко, че ударът на Мартин Камбуров би елиминирал всеки вратар в съвременния футбол, важи и в пълна степен за удара на Горан Пандев. Макар и Радостин Станев да остана много близо. Както се казва, топката облиза паежината. Хората, които обичат да помагат да идват и да наблюдават този спектакъл и разбира се с средства, които ще придобием, знаете, отива за кочене за децата, които загинаха там, така че това е нещо много хубаво и хуманитарно. А вие как се чувствахте обратно на терена? Отново сред всички тези легенди от САЩ 9-4. Аз го чувствам цялата организация 2 на 2, цялата организация, която беше създадена, така ни пропомни за моментите, когато през 1994 година живеехме големите успехи. Хубаво е човек да се събира от време на време, защото съединението прави силата, така че радваме се, когато се събираме. Страхотни думи за завършик. Благодаря ви много. Благодаря. Междувременно резултатът е изравнен. Дали на Петър Михтарски или на Мартин Камбуров е записан този гол. Почти съм сигурен, че топката не бе преминала с целия си обем гол линията. Зоран Бошковски. Много добро отиграване. Петър Александров загуби за момент топката от поглед и сега Горан Пандев.
Ванчо Траянов вече е в наказателното поле, спрян по впечатляващ начин от Елин Топозаков. Не се разбраха двамата с Ивайло Андонов, но Топозаков компенсира с много прецизен шпагат. Пандев. И това е 3-2 за Северна Македония в 57-та минута. Фантастично изпълнение от Дарко Тасевски и трети гол за Северна Македония. Цялата атака беше много добре проведена. Пандев, пробив, отличен пас в коридор и класен удар на Дарко Тасевски. Отново виждаме повторението. Отлично изпълнение. Изпълнение като по учебник. Отново подаването и ударът на Тасевски. При положение, че Радо Станев със сигурност познава много добре играта на Дарко Тасевски. Надяваме се след само няколко месеца да има още един. Илия Груев с Лийдс Юнайтед, разбира се. Последен съдийски сигнал от нас Козунов. Крайен резултат: България срещу Северна Македония 2-3. След много зрелище, което видяхме на игрището. Благотворителен двубой в подкрепа на загиналите и техните близки след трагедията на 16 март в северна македонския град Кочани. Една прекрасна инициатива, дело най-вече на Фондация Национали 94-та. Оставаме, дами и господа, в Варна и за заключителни думи, както и за награждаването, което предстои само след малко. За вас коментираха Румен Пайташев и Георги Славчев. Отбора на Северна Македония